Тук ще свалите да ще ебам майка на всичките. Хиляди пъти ма гледате тук напри малко, бе. Кючите ще ми стоят тук. Бъде сам пред мучето, е. Ей, ресурси! Там ти не слез долу да се Не слез долу като мъже, аз съм ви спести, бе. Ще ме почупал бой си като масти тук. Ти няма години. Знам ги тези ли ще го парите, бе. Кой държи тук имота, кой собственика? Кой собственика? Айде да поводявам, защото като поводявам става лошо, бе. Кой е собственикът тук на квартирата? Кой? Айде обаждайте се! Не ми мълчете като путки, тук може да ми играете в чети, може да ме гледате. Видяхте ме много преди 2 часа и тук бях долу. Показайте тук грозци черни глави и не ме виждате. И се правите тук масожите на хуя си. Мухляри като вас ще ме слагате на хуя си тук. Смешно ви и долу. Ама хората, че не могат да спрят друга работа. Кой е собственика? Кой е собственика? Айди, казвайте. Къде отчуха ни с двамата? Кой е собственика? Ама не ми тигайте го, давай! А? Аз не съм от тази квартира. Ама не ме интересува, бе! Я стани като другите, ще стоят като генерален директор или какъв си ти, бе? Ти какъв си, бе? Ще стоиш тук като генерален директор. А? Кой е собственика тук? Кажи, Ники. Добре, поне с домата, не бяха ли квартира? Не знае. Лежи за шефката. Кой е собственика тук? Дай повърната, кой е да съм мам тук? Къде си тук? Откъде? Кой е собственик? Ти си собственика? Какво? Кой е собственика тук? Само. А кой не е мателя? А, Да е зачислено, го поверя отвън като бъде. не си не знам кой. Собственика, бе, човек. Кой не е мателя тук? Няма да ми какво? Поти се като да разбира всички тук, родителите, няма да ми викате, не знам.